Вижте какво стана. Твоим жительство, спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое, победи православному българскому народу. Огромно удоволствие след общите усилия на всички институции, почти които изброих преди малко, в рамките на повече от година и благодарение на нашия областен координатор Ванка Димитрова в Русе, да сме наистина в момента в новия синдикален дом на КНСБ след доста перипети, може да се разликват в миналото. За нас най-голямата организация в България, това е нашата синдикална организация КНСБ, която има 300 000 синдикални члена в цялата страна, е огромно задължение да бъдем винаги на място, където хората лесно и бързо могат да стигнат до нас. Но това беше и основната цел, сградата да бъде достъпна, да е в централната част на града, да е самостоятелна, и в същото време да има достатъчно място и пространство за консултации на нашите синдикални членове, на нашите синдикални експерти, които да могат да работят спокойно тук. Заедно с това, поне синдикатите наистина имат, според мен, благогодна мисия, а именно да защитават най-слабите в труда, да ги представляват и в нужда да им помагат, като ги консултират, но и като им дават наистина кураж и гръб, за да можем да правим това още по-ефективно, ние сигурно ще искаме и да запазим своето лице на централната градска улица. Това говорихме току-що с кмета, да намерим една малка приемна, която да има директен достъп от улицата, за да могат нашите адвокати и нашите специалисти по пенсионно осигуряване, по заплащане, да са лесно достъпни за хората, които имат нужда да питат, да получат веднага отговор и подкрепа, естествено, когато имат някакъв проблем. Така че заедно с този офис, който така е централния офис в Русе, и с една приемна на централната улица, смятам, че КНСБ ще продължи да бъде това, което е била винаги в този град, а именно една от най-сериозните организации, която работи и с местната власт, и с областта управа, и с бизнеса, и с образователните институции, и с университета, и е доказала, че във всички посоки може и е уважаван партньор, защото знае как се работи, какво иска да прави и най-накрая с общи усилия да постигаме по-добри дела за русенци, за работещите русенци, и като ние представляваме тях. И сега дай да връчим едно цветенце на Гоянка, която, както казах, има най-голяма заслуга за това, което